как да го кажа, ще анонсираме пред обществеността, че ние започваме да приемаме всякакви предложения, конкретно, разбира се, естествено, по-платени със съответните, така, със съответните тежести, за, както за общински съветници, така за районни кметове, така и за кмет на община Пловдив. Така че гражданите имат право да предлагат също участници в местната власт. Всички тези предложения ще бъдат пренасочени към районните организации, ще бъдат разгледани. И това е нещо, което е пряко следствие на речта на премиера, именно отваряне на партията. И не случайно той каза, ние се оглеждаме за кметове на много места, това се случва в Пловдив. Ние в момента търсим, мисля, не търсим, естествено, че думата не е правилна, търсим, но в момента приемаме всякакви предложения за кмет на Пловдив, за кметове на райони, за общински съветници. Така че това е прякото следствие и мога да кажа, че ние сме изключително отворени към този процес. Сега вече, когато имаме указания конкретно за провеждане на такива събрания, всички тези предложения, които са дошли от всякъде, от интелектуални кръгове, от обществени организации, от отделни граждани, те ще бъдат предоставени на съответните районни организации да се запознаят с тези предложения, а в указанията за провеждане на събранията вече те са изрично по указанията на изпълнителна комисия. Ако там имат примерно указания, в които да се поканват такива хора или нещо друго, не ще ги изпълним, но в момента не мога да ви кажа самите събрания как ще протекат, нито има дати все още за там. Но процесът за предложения е отворен и ние в момента сме в периода, в който започваме да се подготвяме вече за изборите, и то не как да е, ми много така на цялата сериозност от това. Тук имаме два много добри успешни управленски мандата в Пловдив, града се промени. Сега скоро имахме такива социологически проучвания, които провеждаме. Виждаме 70 човека от хората в гражданите на Пловдив не само одобряват развитието на града, са изключително оптимистично настроени за следващите няколко години в развитието на Пловдив. И това е в резултат на политиката на ГЕРБ в града. Така че за нас едно освежаване, влизане в млада кръв и свежа кръв, както се върти на премиер, това е нещо, което му е и времето. Така че ние в момента започваме този така процес на подбор и ще приемаме предложения, които предложения ще бъдат от всички пловдивчани. Това означава веднага, че местата за общински съветници не са резервирани за членове на ГЕРБ. Нали? Това е следствието. Местата за кметове на район или кмет на Пловдив също не е резервирано за човек от ГЕРБ. Така че процесът ще бъде много широк, много отворен, а естествено последните решения се вземат на ниво изпълнителна комисия, така или иначе. Но процесът стартира, да. И това е пряко следствие от така изказване на премиера за свежата кръв. И за червените и сини лампи. Които някой не разбраха, да, всъщност въпросът цялото... Въпроса към вас ли беше за червените и сините лампи? Моята позиция не мога да коментирам думи на председателя на партията. Въобще не ме вкарате в това разговор. А вие за себе си какво решихте, ще се кандидатирате ли, господин Тодоров? Ако получите номинация, лично качество. Значи, вижте, най-малко аз трябва да говоря за себе.